И здравейте, хора! Днеска ще снимаме клип в YouTube. Дайте палец нагоре и се абонирайте за канала, не е така. Не се виждаш, обърнам си на диагонал. Какво да кажеш? Здрасти, хора! Сега ще ви показваме пълната колекция от стикитата. Палец нагоре. И се абонирайте за канала. Много ще зарадвате Криси и мен. Да. Днеска ще показваме колекцията от стикита. Добре, да сложа стикита. Чакайте, Мак! Ти през това време им покажи плюшените играчки от колекцията от това. Вижте, от другата колекция! Пак в Лидо плюшените играчки. Ма беше миналата година. Това е морков. Това е патуладжан. Не, и смешен ми е патуладжана, а най-го харесам картофа, но всички си ги харесам. Ягодка. Това не е от Лидъл. Чушка. Това какво е? Ми зелена чушка. Кафяв картоф и банан общо, заето е това. И това ми е обилката. Вижте, ето този пъзел го стриме сега от Золандия. Ето го, Золандия. Пишете по-долу в коментарите хаштаг Kaufland Золандия. И ви препоръчам да ходите да пазарувате от Kaufland. Да бе, по 25 лева. Тия са нахални и алчни. По-добре от Lidl, поне искат по 20 лева. Винаги по по-малко. Да, ходете, мъкни, моля те. Пазарувайте и в Lidl също така. Не е много препоръчено. Ако видите дебел храна в... Те ще пазаруват, няма да убират Lidl. Какво като видят дебело храна? Не бе да ме се скарат. Айде, покажи си стикитата. Той покажеш паркета. Вижте, това... Че си събрал пълната колекция, обясни ги, разкажи. Е, сега дойде време. Добре. Това се казва вихра. Това се казва вихра. А това е вихра, плешива вихра. Шегичка, това е Пуко вихра. Това е мия четка за зъби. Това е мусил круш, крушката. По-долу в коментарите познайте как се казва момчето. Това се казва квак, това се казва лети, това се казва мечо. Това е здравка. Това е здравко, раницата. Това е так часовника. Това е микси, миксера. Мър, мъркотето. И кактус. Боц. Това е... Боц. Четири пъти му го казвам. Това е... Пепа Пик почва. Това е чай, такава черта. Кирай се ник. Казва. Да. Това е хладилник, фризи. Да. Фоти футел, фифи кучето. Микрофон. Не, бляс лампата. Бляс лампата. Или фенерче. Срез. Всъщност се оказва... Срез! Да. Срез, фенерчето, това е фенерче. Да, разбрах ти го. Хора или ние, това е срез. Да. Това е срез такова... Трион. Трион, да. Това е бормашина. Ето вижте каква е бормашината сега. Паркси. Паркси. Значи, по-долу в коментарите познайте Паркси какво значи. Паркси, пет боксовата ръкавица, драз дървото, плиз басейна,
това парогана, парогана. Барбекюто. Да, и балдом. Къщичката на кучето. Да. Да. Sticky Happy Home Lidl. Приключиш от клипа, ще стане скучен, после снимай друг. Този ще го наречеш, нали, точно за стикита. Хайде, кажи им чао и после и с Зооландия, освен стикита. Да, да, не го умешвай с други глупости да говориш. Хайде, кажи им чао и го скучи. Чакай, бе! Ма, псиваш... Няма ли да им покажа Зооландия стикерите? Да, не им ги показвам, така ли? Нали си ги показа, там са повторки, за какво ще им покажеш повторки? Стикерите! Стикерите! Айде, добре, по-бързо го изведи! И хора, кой сега ще показваме стикерите. Падна един морков. На секундата ще го вземеме. Мисля, че тук да. Да не би вътре да си ми очилата ми. Чуйте ли, дядо, дедо прас? Ето го моят албум. Золанд. Чакайте. До после. И хора, връщаме се отново в YouTube. Ето това са стикерите. Калфанд, Зооландия. Старт. Ето тук почваме обиколката. И бавно така ще ги минем. Край. Това беше и чао, чао, хора!